time to waste. Won't stop, I don't hesitate. I don't hesitate. I got fire burning in my eyes, yeah. The future's looking bright. Заповядайте, скъпи приятели, да станете част от това, което ние преживяваме в момента. Намираме се във военния клуб. Искам да обърнеш само да покажеш какво е изящество, каква красота, колко красиви дами и господа. Да, господата, Нека да покажем моля. господата. Както казахме, вече намираме се на едно от най-грандиозните събития, които PM International организират по повод на откриването на България. Това, което аз искам да кажа е, че съм много благодарна на теб, Ники, че имам възможността да присъствам на това събитие. Благодарение на теб. Както Девена си каза, на мен, така сега си искам да кажа на теб, благодаря ти, че ни доведе до тук. Че благодарение на теб сме в момента тук, защото всъщност ти не си постигнала това, което ние постигнахме, а просто ни показа пътя и всеки ден си до нас. Просто съм ти наистина много, много благодарна. За мен е наистина огромно удоволствие не просто да съм тук, а да съм тук с всички вас. Целия си екип. С целия екип и съм изключително горда за това. Отиваме да разписваме на табелата на Founders, защото все пак сме едни от основателите. Макар и на по-малка точки, все пак сме едни от основателите. И това наистина е много готин момент и чувството да си тук е уникално. Какво да кажа? Много съм щастлива и въобще не очаквахме да стигнем до тук. Изключително добре, леко притеснена. Какво предстои? Ще се разпишем. Шегувам се. Дали ще си запомня подписа? Да, със сигурност. Много ми е хубаво. Много съм щастлива, че сме всички заедно и сме толкова красиви. Ето ги моите ИММ-ки. Първо ще започваме, да знаете. Get ready for the future. Making moves past yesterday. Get ready for the future. Rolling nothing in our way. And I'ma take you places you ain't never seen and never seen before. Get ready for the future. Just say goodbye to yesterday. Здравейте, приятели! Днес вече сме на нашата Grand Opening конференция, в която искам само да обърнеш камерата, да видят колко много хора има от цяла България. Ние сме горди, че в България вече стигнахме до такова ниво, че може да си позволим да съберем всички хора, всички лидери в зала 3 на НДК, която хищ не е малка. Всъщност това е първото грандиозно събитие на PM International, което се случва в България. Толкова мащабно, толкова добре организирано. Да, сигурно ви е странно, че аз тук съм дошла с техниката си и снимам. Така че наистина съм изключително щастлива, защото съм била на други събития на PM International по света. И всъщност в България това се случва буквално за първи път. Чакайте, че малко се разсеях, че тук се събраха всички папараци около нас. Да, това е сцената, на която след малко ще наградят всички мои момичета от екипа, които постигнаха позиция в месец декември. И съм изключително горда с тях, нося им букетите. За жалост ме видяха, че нося букети, аз исках да ги изненадам, но не успях да ги скрия. А още по-горда съм, че преди 11 месеца, когато бях на първото си събитие, аз стоях някъде там отзад на редовете, защото тук всичко се случва по позиции. И 11 месеца по-късно аз съм с така желаната от мен червена гривничка и съм на първия ред до всички големи лидери. Всъщност има лидери и от Германия, и от Италия, от цяла Европа, които са тук специално за нас, за да ни поговорят. Днес ще излезе доктор Кьоне, който ще говори за продуктите на FitLine. Ще разкаже повече отблизо, ще разкаже за технологиите, ще бъде наистина много интересно. И също така ще присъства генералният директор на козметиката, козметичната линия Аня Вюндер. И тя ще разкаже за нашата козметична линия, така че останете до края, ще се опитам да снимам всичко и смятам, че ще ви бъде много интересно. Сега искате ли да видите моят красив мъж? Както виждате, аз съм изключително горд от това, което ни се случва, от тези нови възможности, които ние получаваме с тази компания. Продуктите са уникални, аз като спортист наистина обожавам да ги пия и като бизнес възможност наистина много добро наше ново начало за нашето семейство.
и съм изключително щастлив, че Grand Opening в България се случва. Даже на път на най-младия лидер. Толкова грандиозно събитие в България до сега не е имало. Това е първото и най-голямо откриване на Fitline България, така че всички тези хора, които са в залата днес, са част от историята на компанията и от мое име, от името на Николета, от името на всички хора, които сме изключително отдадени на Fitline, на PM International, искам да благодаря на всички тези хора зад нас, които... Мъжа ми, моя love package, си дойде специално от Англия, за да бъде на това грандиозно събитие. И благодаря ти, Коти. И да, много е готино. Просто, който не е дошъл, който не е опитал, той не знае за какво става въпрос. Така че, ако не сте пробвали Fitline, пробвайте. Че отново ни подсетиха, че сме в центъра на Балканите и че ние не сме само 5, 6 или 7 милиона в зависимост от преброяването, а сме 50 милиона възможности около нас. Това е нещо, което може би често трябва да си го отказваме и да се подсещаме за него. Правилно, доктор Лайков, защото това ще промени много животи. Не знам дали друг път ще имам тази възможност. Господин Розорг, едно огромно благодаря, защото вие променихте целият ми свят и цялата съдба на моето семейство. Вълнувам се, защото наистина това, което ви го казвам, е истина. Когато аз започнах да работя с Fitline, отнеми много време да преосмисля и да разбера въобще защо трябва да го правя. Аз пия продуктите от че развивам бизнес, от който да изкарвам честно пари. И най-хубавото е, че помагам на хората да бъдат здрави, да се чувстват добре и даваме възможност на хората да ви говорят, но няма смисъл. Simply Successful е преди всичко. Насладете се на този ден и участвайте в успеха и благодаря за вашето присъствие и помощта. Много добре, да. Question is, what you would say, what are the three most important key points what you would recommend to the audience that this was the key points for your success? На първо място искам да ви кажа, че единственият човек, който може да мотивира всеки един, това сте вие самите. На второ място, трябва да горите и да сте посветени в това, което правите. И на трето място, да бъдете постоянни. Това е единственият път към успеха. Get ready for the future, making moves past yesterday. Get ready for the future, only nothing in our way. And I'ma take you places you ain't never seen and never seen before. Get ready for the future, just say goodbye to yesterday. Get ready for the future. Искам да подаря моят букет за президент, защото такава е традицията на Николета. С пожелание тя да бъде моят първи президент. Тя е най-близо до целта. Ники, това е букет, който ти пожелавам, когато ти получиш твоя първи, да го подариш на твоя първи бъдещ президент. Благодаря, ще го пазя. Снимаме влог. Подарявам ти нещо много лично и специално за теб, да го отвориш когато си сама. Само Николай може да го види, той е за теб. Искам да ти пожелая да намериш много диаманти, които да горят така, както аз си бях пожелала да намеря следващата Джулия, ти да намериш следващите Николети. Благодаря ти.
Аз ти пожелавам да намериш още ни полети. С теб е лесно. Мерси много. Нищо. Защо такива подаръци ми правиш? Гледно. Гледай да не го загубиш. Няма, той ще го пази, нали, Хамаля? Това е специалист товари. Да, специалист товари ще носиш сега пак. Да, момичета, искам да ви поздравя за вашата най-важна крачка, позиция IMM. Аз няма да ви подаря никога нещо по-различно от това знание и умения. Смятам, че това е нещо, без което човек не може. Подарявам ви една от най-ценните си книги, която подарявам на всеки мой IMM. Може би няма да откриете нищо полезно, но винаги, когато ви е трудно, отваряйте там тази книга, без значение на коя страница, и ще намерите точно това, от което имате нужда. Поздравяваме, Джули! Да, благодарим! Много позиция на теб. Много съм горда с вас, абсолютно. Благодаря. Моята позиция стана Юли, вие още не бяхте в екипа. Аз страдах от това, че никога не бях награждавана. В смисъл, не съм страдала, по никакъв начин не съм изказвала недоволството си, но много често хората търсят признанието. И аз давам примера с това, че аз никога не бях излизала на сцената и може би го направиха, защото го знаеха това нещо. Аз бях единствено наградена в Лас Вегас и то само между президенти, но така пред екипа си никога, и много приятно ме изненадаха. Надявам се следващия президентски екип да бъде вашия в лицето на Ники и вие да следвате нейния пример. Натам сме тръгнали, нали така, Вики? Да. Няма да се отказваме. Първи малки крачки. Да. Направо с големите. Супер!